Quick, casa, bow, bow, bow. Borko, stick a slayer. Tigger, tigger, I have to push it. Pist, is a pistol. Hey, pista. No, where is all? Oh. Номер 2, номер 3. Эй, Дремен, лапка. Трепч. Дивке, дивке. Эй, дивке. Браво, бе. Ти си оцеляла. Браво тебе, оле, кърлиш му. О, ето е нашата любима Луна. Се появи от изневиделица. Браво на нея. Лунке. Лунке. Кажи здрасти. Кажи мяу. Кажи мяу. Мяу мяу. Виж, кучето надава глас, обаче котките ни надават. Нещо си са послушни. Тоест не го познавам. Изглежда ми машкар. Ти страх. Писи, писи, писи. Още писта. Писи, писи. Ама наши котки са по-готини от на комшиите. Нали? Е. Интересно, няма дребни. Там още едно ще се появи по някое време. Дребосъчета има ли? Ще мога да го гепам. Ти си плаш ли? Виждал ли си? Той не е бил това. Дега. Е! What are you? Okay, hi. I'm leaving your sleeping ground. Нададоха глас. О, чочки! Мой ти ли мърдаш в тимари? Чучанке! Хайде видим, вадата пукали аз. Дивка. Добре, хайде.